Да, ние със сестра ми си имаме кодови реплики. Да, защото аз живея сама и така, честно казано, понякога си ме е страх и много така не споделям къде ще ходя, колко време и така нататък. Съхранявам се, пазя се сама по този начин. Имах една колежка, която си поръчала мебели. Искат да й ги доставят и тя казва: не, в четвъртък не съм вкъщи, и започна да обяснява и след това затвори телефона и аз се питам: ма Теодоро, ти на колко си години? Ма как можеш да даваш обяснения? Кога си вкъщи, кога не си? Такива неща ме впечатляват и аз отбягвам да бъда подробна и конкретна за дати, часове, дни и така малко по-завуалирано. Когато, понеже така ми се случва, пътувам често, всичките снимки, това, което искам да кача във Фейсбук, е след като се прибера вкъщи. Докато ме няма, нищо не качвам. Да. Защото много хора следят и докато няма никой, просто си свършват работата. Отпускарския сезон е рисков сезон. Да. Най-добре е човек да сподели това, което е изживял, когато има контакт особено с близки познати, дори на наша възраст, защото е така един вид, ти можеш да предотвратиш подобен случай на хора, които може би пък да нямат млад човек или близък, който има грамотност, защото има много хора, които са възрастни и по-възрастни от мен, които наистина много неща са им трудни. И смятам, че това би било едно добро решение. Когато има обява, тъй като много често се срещат, разпродажба на магазин, примерно, колекция се закрива, продават ранички на Nike по 3 евро, лаптопи по 5 евро. Тъй като веднъж се хванах на хорото, без да проверя хубаво, беше на Kaufland. Викам: що ме Kaufland, няма грешка. И правя заявката, но за късмет банката, където ми е картата, не ми разреши да плата. И аз се ядосах, викам: сега защо не ми дават да плата? И се обадих в Kaufland и говорих с служители на магазина и те казаха: госпожо, това не е наша обява. Това вижте хубаво горе в домейна, че не е нашето пълно име. Просто бих посъветвала хубаво да гледат и да четат всичко. Може да се случи на всеки, защото нещо, което много искаме да имаме и ни се дава тази, макар и измамна възможност, ние искаме да го постигнем, защото това ще ни донесе една хубава емоция. И затова човек се доверява. Първото нещо, което трябва да направим, съветвам да се погледнем много внимателно името на изпращача. Било сайта, било физическото лице. Ако е физическо лице, да погледнем в неговия профил. Обикновено почти няма приятели към него, почти няма публикации. И това ми говори, че това е една фалшива покана, която след това, ако се приеме, този човек може после да злоупотребява с нашето доверие, с нашите пари дори. Едно нещо, което много би заострило вниманието човек да се усъмни в коректността на изпращача, е начина, по който се иска плащане или данни да съобщиш. Ако ти каже бързо, както при мен казаха, в рамките на 15 минути трябва да платите тази доставка, иначе следващия човек ще участва в томболата, значи има ли искане за бързо изпращане на данни или плащане с карта, това означава, че има някакъв риск